Давай, Гери. Добре. Голями крачки, Дария. Голями, Гергана. Добре. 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 Браво, Ани. Гери, що в движение? И Мими, и Мария, двете само тръгвате напред и се бъркате. Голяма крачка първата. Голями крачки, великански. Чакам сега да видя Гери и Мария. Че само те не го направиха миналия път. Хващаш и тогава. Чакай, върни се, Гери. Първо хващаш топката. 2-3 дрива хващаш. Айде сега. Десен ляв. Браво. Браво.